Ето още една хондичка. Honda Civic 7 генерация, но този път седанова версия. Като цяло не знам тя много да ги тюнинговат, но ето ще има. Колата е 1.6, американска версия, 110 коня. Няма много правилно по колата по мотора, като външно има сменена решетка, както и фейсова броня. Ето и отвътре, като е сменена мултимедията и скоростния лост. Тук за мен може би волана трябва да се апгрейдне, понеже нещо не ме кефи. Външно изглежда добре, лично не съм фен на седма седан конкретно, хечът ми харесва доста по-добре, но количката изглежда запазена, поне по тия снимки, които са доста добре. Ето и отзад колата и сега ви пускам клип как се чува тая кола, като тя има направена генерация. Ако се чуеш как да зарадваш някой хондаджия или някой фен на колите, в автоспомен имаме брутални тениски, кейсове, хората абсолютно